Това е в Радан номер 1 сте. Валлай, билай, sizin gibi oyuncu yok. Aşk olsun size. Hadi.
Parlamentte номер 1 девятка е bütün Bulgaristan'da uyuştular kayın. Ondan gideyim kayın damardan. Yaşayın orkestra parlament. Поздравлява Кръстика с кичека милионерчета. Айде! Айде за всички милионери! Милионерите не се подигравай. Давай, давай, върни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не си съжалявай, ти си барания. Не се подигравай, милионерите не се подигравай. Давай, давай, върни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си барания. Не се подигравай. Айде бе, отворко, айде, айде бе, играчо, айде, айде бе, отворко, айде, айде бе, играчо, айде, раз, два, три, едно си три, 4, 5, 6, ти си добър шеф, раз, два, три, едно си три, 4, 5, 6, ти си добър шеф, има си парички, ходиш по женички, има си парички, ало, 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 има си парички, ходиш по женички, има си парички, ало, ало, ало. Айде за всички милионери от Раданово, Яша. Милионерите да се подигравай, давай, давай, върни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си барания, не се подигравай. Милионерите да се подигравай, давай, давай, върни по-дълбоко, имаш пари. Давай, давай, не се съжалявай, ти си барания, не се подигравай. Айде бе, отворко, айде, айде бе,